Ústí vo grobe život darovať. Da očistím чувствата си и ще видим недостъпната светлина на Христовото възкресение. Брати и сестри, Христос възкресе. И тази година тържествен камбанен звън възвести празника на преславното Христово възкресение. И тази година се поздравихме със спасителния поздрав Христос възкресе, воистину възкресе. И тази година в храмовете е светло от благодатният огън, който слезе върху гроба Господен в светия град Иерусалим. Ето, сега всичко се изпълни със светлина. Небето и земята, и адът. Цялото творение да празнува Христовото възкресение, чрез което се утвърждава. Този празник превъзхожда всички празници. Затова е наречен празник на празниците и тържество на тържествата. Този празник е най-свещеният, най-великият, най-победоносният и най-любвеобилният. Този празник дарява на истински повярвалите голяма радост, чисти чувства, силно упование и непоклатима надежда. Той ден е Господ сътворил да се зарадваме и да се развеселим в Него. Въпреки че всеки ден е Господен. Всеки ден прославяме Бога. Всеки ден възпяваме Неговата слава. Всеки ден се покланяме на Неговото величие. Но този ден е необикновен. И тълкованието е величествено и поучително. Понеже в този ден Христос примирил Бога и човеците. Прекратил свирепството на дявола, отхвърлил силата на смъртта, недостойните и за земята удостоил с небе, разпръснал тъмнината на заблуждението, прогонил греха, насадил добродетелта и изпълнил с други безчислени блага Вселената. И Давид призовава всички вярващи в Христа към радост и веселие в този ден на Възкресението, защото в този ден са се удостоили с такива духовни блага. Всеки ден, който празнува достойно, той обича възкръсналия Господ Исус Христос. Не е възможно да празнува искрено този, чиято съвест е неспокойна и чиято душа е неочистена. Не е възможно да прославя единия безгрешен Спасител този, който е обременен от неправди, лъжи, отмъщения, омраза, злопамятство и зложелателство. Затова Светата Църква ни призовава ден на Възкресението е да се просветим от тържеството, един други го да прегърнем, да кажем, братя, на ненавиждащите ни и всичко да простим заради Възкресението. Непобедима е вечната истина. Неизменна е Божията любов. Негаснеща е вечната светлина. Всичко божествено е неизчерпаемо. Всичко божествено е промислително. Всичко божествено е неизследимо,
всичко божествено и преславно. Затова смъртта не можеше да властва над живота. Затова омразата не можеше да наделее на любовта. Тъмнината не можеше да погълне светлината. Не е достатъчно само да прославим възкръсналия Господ Исус Христос. Трябва да оставим и добро наследство. А за да оставим добро наследство, трябва да насаждаме християнския морал в семейството, в училището и в обществото. Ако желаем добрият да стане по-добър, по-добрият най-добър, а най-добрият съвършен, трябва да приемем Христовата истина и да вървим по Христовия път. Трябва да положим здравия фундамент на истинското възпитание, без което е невъзможно да има добри нрави в отношенията и блага воля между човеците. Ако искаме да съхраним националните си ценности и опазим българския дух от посегателствата на опасни и гибелни нововъведения, които петнят душата, оскверняват тялото, смущават съвестта, трябва да насочим погледа си към Божествения свят закон. Да възпеем възкръсналия Господ Исус Христос, който е всесилен и може да ни избави от всичко противно на вярата и морала ни. Спасителю, ангелите и човеците възпяват Твоето тридневно възкресение, с което се озариха краищата на Вселената и се избавихме от робството на врага, зовейки. Животворицо, всесилни Спасителю, спаси ни с Твоето възкресение, единствен човеколюбицо. Всесърдечно поздравявам всички свещенослужители, служители при Сливенската света митрополия, монаси и монахини, църковнослужители и всички православни християни от Сливенската епархия. Им пожелавам радостно да посрещнат и празнуват Светото Христово Възкресение, спокойна и сърдечна семейна обстановка и от цялата си душа да възхваля този най-велик божествен празник. Амин. Христос Възкресе, воистину Възкресе! Христос Възкресе! Живо дарова.